Излизаме си. Ето ни се. Изтрия го. Нищо не сме. Няма работа. Тук нищо не виждам. Нищо, тук на път към летището сме. Не е фонтанче как напоително. Да, напоителна система. Ето го Бурша. Бурша там ли? Бурша, да. Към теб. Може да минем през Бурша. Какъв трафик, боже ми. Нямаме време сега за Бурша. Гледай какво са направили. Светлинки са направили на джипа. Виждаш ли горе? На Нисана. Виждаш ли как са направили там? Ето го Бурша, хора. Виж залеза. Залеза ще снимаш, не знам. Гледай как е червен. То малко ще се види изопачено. Нищо, нека се види залеза. Виж как се вижда слънцето, е оранжево. Ето го тенис корта горе на Бурша. Входа на метрото. Хванахме час пик. Нещо, той досежно бързо се движи човек. Нещо високо. Там е светлина конструкция. Отвън. Сега сме много близо до него. Не може всичко. Не, той е бил едно време един от най-високите. Не за височината, за мен за дизайн. Ими да, като при всяка такова. Залез. При всеки залез. Също 5-6 звезди. И тук почват рекламите. Да. Завееш се. Да, окей. Кемпински. Айде, стигате. Айде, чао. Следващите снимки са от летището, най-вероятно вече. Сега ще снимаме летището. Вече ще бъде най-голямото летище на Дубай. Нали така? Като се го направят. Ето ни летището за излетане. Огромно летище.
щяло да бъде като бъде завършено, защото сега го строят. Най-голямото летище в Европа, в света. Майката е някъде там, седи. Ето я. Една група пенсионери, румънци. Така че свърши ни почивката. Discount free selection. You will get a €5 voucher for our discounting duty-free items, so why not to have a look at the selection in the magazine? Hölgyeim és uraim, az utazás